сестри, днес честваме един от големите господски празници, вход Господен в Иерусалим, или по-народно наречен Светница. Денят, в който Господ Исус Христос тържествено влиза в град Иерусалим, след като е изцелил починалият от 4 дни Лазар, когото Господ много е обичал, и по молба на неговите сестри Марта и Мария отива в дома им, за да ги утеши, да ги зарадва след извършване на едно голямо наистина чудо, възкресяване на починал от 4 дни. Тази вест се разнесла в околните селища, както и в град Иерусалим. И Господ седнал на осле, придружен от своите ученици и апостоли, тържествено влиза в град Иерусалим за последен път в своя земен живот. Жителите на Иерусалим, неговите гости и жителите от околните селища се стекли там за предстоящият празник Пасха. Но чувайки, че големият учител и чудотворец, Месията, пристига в града, те откъсали палмови клонки и цветя, посрещали го с възгласа Осанна, което значи да живее, синът Давидов, Осанна във висините. Някои дори събличали горните си дрехи и ги постилали пред пътя, по който минава Спасител. Неописуема радост и възторг, особено за тези, които за първи път са чули за чудесата, които извършил този човек. И те се стремели всячески да го поздравят, да го видят, да го чуят и ако може да се допрат до него. Събитието наистина е било велико. За разлика от последните векове, когато различни водачи след военни битки и успехи са били посрещани в градовете и селата, а и по-късно различни водачи и ръководители са били в повечето случаи посрещани след като народът е бил организиран, а понякога, както по времето на социализма, и задължаван да посреща различни държавни глави и вождове. В Иерусалим никой не е принуждавал гражданите му и гостите да посрещат Спасител. Защото те не го посрещат само за това, което са чули за него, но и за това, което са видели, а именно безбройните чудеса, които той е извършвал и славата му е вървяла, както се казва, пред него. Така спонтанно жителите на Иерусалим излизат, за да го посрещнат, да го приветстват, а и мнозина от евреите се надявали, че това е според Светата Библия Месията, който ще спаси Израел от робство, ще го направи свободен, независим и че столетия занапред той ще ги води и ще живеят свободно. Наистина велик и тържествен ден. И ние днес, брати и сестри, вземаме в ръцете си върбови клонки, подобно на еврейските иерусалимски жители, както те приветстваха Христос, така и ние на днешния ден символично да го приветстваме,
държейки върбови клонки, подобно на палмовите, и да го приветстваме. И не само да го приветстваме с този знак, но и с нашите сърца, умове и души, да се радваме, че на днешния ден Спасителят Христос влезе в Иерусалим не само за еврейския народ, но и за всички народи по света, за всички, които са приели свето кръщение в името на Светата Троица, всички, които спазват Божиите закони и заповеди, всички, които са решили да живеят нов живот, с нов морал, с ново съзнание, с чисти души, помисли и сърца. Това е значението на символичното посрещане днес на Господ Исус Христос. Знаем, че ни очакват особени дни. Отутре започва страстната, Великата седмица, през която Светата Църква със своите богослужения отправя усилни молитви към Бога, приканвайки и призовавайки християните да дойдат в Божиите храмове, да чуят Словото Божие, да чуят всички последования през тази седмица, пресъздаващи последните дни, часове и мигове от земният живот на Божият Син, Богочовекът Исус Христос. След няколко дни ще видим и ще чуем от Свещеното Писание как Христос бива предаден, заловен, изправен на съд и духовен и светски, как бива осъден на кръстна смърт и как след това с Божия помощ и благословение ще посрещнем и Неговото свето възкресение. Нека, братя и сестри, в тези дни, които ни предстоят до Пасхата, да загърбим малко материалните неща, които ни заобикалят, да бъдем по-духовни, по-възвисени, по-смирени, да се приближим до Бога и заедно всички да се радваме на Неговото възкресение. Поздравявам всички именици, които днес празнуват празникът Цветница чрез своите имена, дадени от техните родители, но и по Божия воля и внушение. Нека всички заедно да славим Божието име, Спасителят, който дойде на земята в човешкия образ, заради нашите грехове, да се изчистим от тях, да молим прошка от Бога и така, очистени, вдъхновени, да срещнем славното Христово възкресение. Щит празник за много благословени години. Амин.